енергетиката очаквано се оказа най-горещата тема на тази неформална лидерска среща. Възможен ли е таван на цените? Как може да бъде наложен? На кои цени първо да се уточни? Говоря в момента за таван на цените на газа. И какъв таван и как може да бъде наложен? Това е тема, която само се дискутира по принцип към момента. Знаете, че страните имат най-различни характеристики по отношението на получаване на газ, било то тръбен, било то втечнен газ и по отношение на участието на газа в техният енергиен микс. Така че, да, има желание да се справим с ценовата криза, но все още те първа ще се обсъждат и на други съвети тези механизми. Това, което лидерите препоръчаха на комисията е за следващият съвет на 20 октомври комисията да предложи стъпки така, че да бъдат овладени цените, така че да има реформа на пазара, на европейският пазар за газ. И очакваме тези конкретни стъпки, които да бъдат обсъдени в следващи формати. Може ли да коментирате и вътрешно-политически теми? Днес от Продължаваме промяната заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ и няма да участват в консултации с партията. Това затруднява ли политическия пъзъл и имате ли все още надежда, че ще се сформира правителство? Вече ясно заявих, че ще предоставя на партиите достатъчно време, така че те да могат да обсъдят принципите и приоритетите, около които да се обединят, така че да се излъчи управленско мнозинство и правителство. И очаквам да не забравят, че на първо място трябва да поставят интересите на българските граждани. Изключително важно е да имаме парламент. Още веднъж ще го кажа, защото нашият български конституционен модел на властта се основава върху парламента. Те критикуваха и служебния кабинет, обаче казаха, че има министри, които по думите им се държат странно. Един такъв бил енергийния министр. Нека се го обосноват. Той има да каже също много странни неща за предишни правителства. Питайте енергийния министр, но аз съм убеден, че може да каже много неща. Защо не се включите в декларацията на лидерите от Централна Източна Европа по отношение анексираните територии в Украйна и как бихте коментирали становището на Демократична България, които заявиха, че ще внесат още в първия ден на новия парламент искане за директно оръжение подкрепа за Украйна и ви атакуваха вас, че не сте защитили национални интереси. Изумително е, че на фона на енергийната и икономическа криза в цяла Европа, Демократична България бърза да тласне страната ни в войната, още дори преди да е свикан парламент. Ако с същата страст, с която лобират за Украйна в НАТО, работиха и за правосъдната реформа, и за интересите на българските граждани, сега обществената тежест на тази формация ще да бъде различна. И даже за мен е трудно за вярване, че ръководството на коалиция, която претендира за демократичност и за морал в политиката, може да се служи с такива откровенни лъжи и манипулации. Мога да ви кажа, че с пълна убеденост не подписах декларацията за присъединяване на Украйна в НАТО, защото това сега означава война НАТО-Русия. И аз ще продължа да бъда отговорен към българските граждани, и като президент и върховен главнокомандващ ще работя срещу въвличането на България в войната, без значение под какви красиви фрази това да се прикрива. И на този въпрос ние трябва да гледаме изключително сериозно и политици, които тласкат България към война, независимо дали от невежество или корист, дължат отговор на българите, чии интереси обслужват. Господин президент, на тази лидерска среща, само преди няколко часа, отново беше потвърдена подкрепата за Украйна финансова и военна. В този контекст останалите европейски лидери коментираха ли отсъствието на България и Унгария в тази декларация, по какъв начин? Изобщо не е коментирана военната помощ за Украйна. За да има военна помощ, Европа трябва да има икономически потенциал. Този икономически потенциал в момента е застрашен в средносрочен и дългосрочен план. И още веднъж, когато говорим за санкции, трябва да е ясно, че няма да допуснем санкции, които увреждат енергетиката и икономиката на България.
в последният месец при подготовката за този съвет България успя да предотврати включването на ядрената енергетика в този пакет санкции. Така ще се действа и за напред. И мога да ви споделя притеснението на много лидери, че ако Европа заедно, солидарно, не овладее растящите цени, не овладее кризата в енергетиката, тази криза много бързо може да излезе от контрол и да прерасне в социална и политическа криза с всички последствия. И когато налагаме нови санкции, трябва да има един много задълбочен, всеобхватен анализ за техните средносрочни и дългосрочни последствия, така че да не увреждат необратимо европейската икономика. Благодаря.